Добър вечер на всички. Смятам да започваме. Ако има някакви проблеми или не ме чувате, моля, пишете ми в чата. Днеска ще го направим също така като дискусия, както миналата седмица среща с Иван, така че пишете, ако имате някакви въпроси в чата, на които след това ще отговоря, за да не ги забравите, и след това ще може да задавате въпроси и да коментираме детайли. Така, днес ще ви представя един анализ на ипотечното кредитиране в България от 2017 до 2024 година включително, как се развива като цяло и какви ефекти има върху жилищния пазар в София самото кредитиране на имоти. Като начало, не знам дали сте така запознати, но все пак в модерната история на България, нали, последните 30 години, може да се каже, че ипотечното кредитиране от търговските банки леко по леко навлиза в пазара след 2000-та година, което това само по себе си е много голямо забавяне спрямо... Секунда само, че... Любо не мога да се включи. Тоест, чисто ипотечния пазар в България е много млад. Има държави от западните страни, които повече от 100 години се прилагат ипотечни кредити. Тоест, чисто ипотечния пазар в България е много млад и разбира се, първо трябва да озрее, така да се каже. Сега ще разгледаме периода, както казах, от 2017 до 2024. Той ще видим различни данни в периоди, които е имало стандартна инфлация, и след това в периодите, където имаше доста по-висока инфлация. Първият път поради COVID, след което, нали, поради конфликта в Украйна. И ще видим какво се е променило като цяло. Така, реално ще видим промените в финансирането за строително-инвестиционните проекти. Преди е било набавяне на средства чрез продажби на зелено и съответните цени. Сега строителството преминава през един процес, където повече и повече строители реално залагат на финансиране чрез банкови кредити, и ще видим дали тези неща, които ще изкоментираме като анализ, ще доведат до заключението, че по-голям процент продажби ще са фокусирани в финален етап на строителството. Защо? Това ще доведе ли до повишаване на цените на имотите и това ще доведе ли за по-малко рискове при самите купувачи? Реално обхвата на анализа ще разгледаме от 2017 до 2024 година. Ще видим обема на продажбите на имоти и сключените ипотеки за периода, съотношението между новооткрити и закрити ипотеки, какъв ефект има и защо са важни тези данни. Как върват като цяло сделките с недвижими имоти и също така лихвените проценти по кредитите. Как върви самите нива на инфлация през последните години и средните цени на имотите в София и отпуснати кредити на нефинансовите предприятия в сектор недвижими имоти. И това, когато стигнем до графиката малко по-късно, ще влеза в детайли, за да ви покажа. Така, тук ще показвам доста графики. Ще гледам да правя зум на повечето от тях, така че да мога да ги разчетем по-добре.
Ако някой не успява да ги види или нещо не се вижда както трябва, моля ви пишете ми, защото след това ще направим много по-лесна дискусия на тази тема, нали, като гледаме самите данни. Сега Любо беше споменал, че той иска да види цялата дипломна работа. Ако това го бяхме направили, ще ме да ни трябва доста повече време. Днес ще се фокусираме повече върху самия анализ от данните, които са извлечени за самия научен труд и да видим реално с какви данни разполагаме. Така. Първото нещо е обема на продажбите и спрямо ипотеките. Тези данни са иззети от имотния регистър и ако много хора казват, че през последните няколко години има някакъв страхотен бум на продажбите, може сами да видите, секунда ще дам един зум, така на тази част. Може сами да видите, че периода 2017, 2018, 2019 нищо не се различава повече от 2023 и 2024. Темповете са същите, т.е. сами виждате, че няма някакъв бум конкретен на някакви продажби, които много се спекулира. Видиш ли са, всички купуват, става нещо, всичките пари се инвестират в само единствено в недвижими имоти и така нататък. Не, може да видим, че реално самите сделки, които са се случили, по нищо не се различават от темповете, които са били през 2017, 2018 година и останалите години. Както може да видите, първите 3 месеца винаги са по-слаби за сметка на последното 3 месеца от годината. Това е защото много хора също така в края на годината виждат с какви финанси разполагат, много дружества купуват и продават инвестиционни имоти, когато ще знаят горе-долу какъв им е баланса на счетоводния баланс и реално за това тенденциите като цяло са такива. Тоест това, което може да видим е, че чисто обема на продажбите реално е стабилен. Другото нещо е тук в оранжево са показани самите ипотеки, които се учредяват на база броя покупка-продажби на недвижими имоти. Това после ще покажа и друга графика. Е много важно да се види, че видиш ли отново в момента в много медии, социални мрежи се спекулира, че сега ипотеките има някакъв бум, хората теглят кредити като луди и така нататък. По-късно ще видим, че реално от 2017 година кредитите и ипотеките са били много по-високи от ипотеките, които се отпускат към днешна дата и през 2024 година. Тоест това са такива данни, които нали, не са точни, които излизат в някои случаи в пространството. Тук много важна статистика ще погледнем какво се случва. Оранжевата графа е общо ипотеките, които се учредяват, в това число договорните и законните ипотеки, общия им брой, а зелената графа са ипотеките, които се закриват. Тоест, тук важният фактор, може да се каже, е синята линия, т.е. чистия приръст на броя на ипотеки, дали реално ипотеките растат и с колко, защото както може да видим, тук има дадени бройки, да кажем за дадено 3 месече има 16 000 броя учредени ипотеки, обаче в същото време имаме 10 000 заличавания. Тоест реално имаме само един приръст на 6 000 ипотеки към конкретния период. Ще видим и малко по-късно защо това е важен индикатор. Другото нещо, което може да се види, че самия приръст, който е бил през 2017 и 2018 година,
е бил много по-значителен. Тоест тогава са се теглили много повече ипотеки спрямо 2024 година, колкото и да не ви се вярва по някои данни, нали, които излизат твърдени. Тоест това, което може да заключим е, че имаме стабилни нива на продажби като първо, няма драстична девиация и промени спрямо пазара, т.е. дали трябва да говорим, дали пазара като цяло е стабилен към днешна дата. С тези данни, нали, сами трябва да видите, че не се случва нищо по-различно, което се е случило през последните 6 или 7 години. Тоест не е да кажеш, че изведнъж 2024 видиш ли 50% бум на продажбите и нещо подобно. Не, реално виждате, че пазар е стабилен. Това са данни от имотния регистър, секция статистика, може всеки един от вас да ги отвори по 3 месечи данните и сам да ги сравни. Другото нещо е, имаме стабилна пропорционалност през последните 4 години, както сами виждате, отново твърдението, че се запазват и 3-месечните данни и годишните бройки като брой сделки реално остават. Разбира се, през 2021 година има, да кажем, може да кажем, че е бил най-големия пик в продажбите или по-скоро в самите сделки, които са минали. Нали, т.е. след COVID-а много хора, нали, решиха да инвестират, нали, в недвижими имоти, парцели, къщи, извън градовете и така нататък. И заради това има конкретно завишение, но останалите данни остават стабилни. И важен параметр, както казах, е самия приръст от ипотеките, защото сами виждате не само колко ипотеки се учредяват, ами колко се закриват. Нали? Защото това е доста важно, защото някой може да излезе с данни, видиш ли само броя на новите ипотеки, обаче ако не се гледа точно колко ипотеки се закриват, реално данните ще са изкривени по този начин. Чисто и просто. Следващото нещо, което трябва да обърнем е много важно значение на тази графа. В синьо виждаме брутната балансова стойност на общия обем на всички ипотечни кредити, които са отпуснати в България. Говориме за домакинства и това е в милиони лева, т.е. говориме да кажем, че се доближаваме някъде до към 330 милиарда, извинявам се. И виждате как тези данни спрямо 2017 как реално продължават да растат. Това се води поради няколко показателя, нали, води до повишаване. Първо, разбира се, повишаването на цените на имотите води до факта, че се теглят повече кредити и по-големи кредити. Обаче по-голямата разлика е тази оранжева линия, която може да видите. Нали, оранжевата линия, тя показва необслужваните кредити в имотния сектор за сектор домакинства от 2017 година до последните данни от декември месец 2024 година, където по последни данни необслужените кредити са на стойност 1,03%. Значи, това какво означава? Първо представете си банките, че през 2017 година, когато са отдавали кредити, те са имали 15% от обема на кредитите са били необслужвани. Това представете си и какъв риск е водил до самите банки и каква експозиция са имали те, защото когато отпуснат, да кажем, кредити за стойност 1 милион евро, 150 хиляди евро от тях реално спират да се плащат и минават с просрочие и така нататък. Тоест, самия банковия сектор с много по-голямо недоверие давал кредити и самите хора много по-трудно са успявали да си плащат самите вноски, за да изпаднат, нали, до там, че самия ипотечен кредит да отиде в
просрочка. И това само по себе си може да ви покаже, щом към днешна дата имаме исторически минимум на необслужване на кредитите в България. Това какво означава за финансовия сектор и за самите банки, с колко по-голямо желание те успяват да дават кредити, и това също показва защо в България кредитите продължават да са на по-ниски нива, ипотечните кредити говориме, от европейските държави или еврозоната, така да го кажем, защото банките към момента имат много високи печалби поради факта, че нямат необслужвани кредити, и това само по себе си води до много по-малък риск за банките, и когато риска за тях е много по-малък, и техните лихви, разбира се, са доста по-ниски. Другото нещо, което е обема на ипотечните кредити и потребителските кредити за домакинства. Тази синята линия, реално може да видите, жълтата графа са жилищни ипотечни кредити и зеленото са потребителските кредити. Тоест през 2017 година банките са отпускали по-голям процент необезпечени кредити, т.е. без те да имат някаква гаранция. Необезпечени кредити са били в по-голям обем от ипотечните кредити. Т.е. сами може да си дадете сметка, българския кредоискател, българските хора, колко повече са излагали и самите банки на така да се каже, на риск, защото банките са отдавали много по-голям процент необезпечени кредити. Виждате как леко по леко до 2020 година леко по леко се изравняват обема на ипотечните с потребителските кредити, след което тенденцията продължава да се развива в полза на ипотечните жилищни кредити, което допълнително по последни данни стига до там, че ипотечните кредити вече са повече от 40% от потребителските кредити, което това в допълнение на казаното преди малко, банките са с много по-голяма гаранция, когато има все пак някакво имущество защитено, и това дава допълнителна сигурност на банките и на банковия сектор като цяло, защото има обезпечения. Това е много важно да се знае. Самия банков сектор в каква фаза е, за да знаете какви ще са тенденциите на пазара и така нататък. Вие самите да знаете какво се случва и реално колко пари имат самите хора в България, защото това е също така важни данни, за да може да вземем някакво решение. Тоест, повишаване на общия обем на ипотечни кредити, само да го направя така, да го виждате цялата картинка отново, повишаване на общия обем от ипотечни кредити, рекордно нисък процент необслужени ипотечни кредити за сектор домакинства и много добра пропорционалност спрямо потребителските кредити, което дава допълнителна стабилност на банките, и това задържа ниските лихви по кредитите също така. Нека да стигнем до инфлацията. Какво се случва секунда, само че прескочихме напред. Какво се случва с инфлацията? Това е така нагледно, много хора не си дават сметка пак какво се случва с инфлацията през последните години. 2017 стартираме, 2018 стандартни нива между 1,8 и 4,1% инфлация. Виждате самата графа. След което идваме периода на COVID. От началото има дефлация, може да видите тук в средата. След което вече пика нагоре, когато започнах след COVID да отпускат финансирания, субсидии и така нататък. Това доведе до един страшен пик и може да кажем, че от 2017 до 2020 имаме, това е общата инфлация за целия период, т.е. една
от процент и половина до 4% годишна база, нали, говориме, което си едни 7-8% за тези 3 години, след което от периода 2020 година до 2023 имаме годишна инфлация в размер от 9,2% до 16,7% на годишна база и последните 2 години отново стабилизиране на средна инфлация 3,8% и 3,7%. Така, сами си давате сметка, че реалната стойност по лихвите по ипотечните кредити, тя, когато се погледне на база инфлацията, може сами да видите, че самата инфлация препокрива в почти всички казуси самия ипотечен кредит и лихвите, които имате вие. Тоест, може да се каже, че когато имате 3% ипотечен кредит и инфлацията е 3%, тези пари, които сте платили на банката през тази година, не са били изгубени, защото в същото време тези 3% самия вашия имот се е дигнал като себестойност. Сега, отдолу първите данни, които са неофициални, средните цени на квадратен метър на двустаен, тристаен, четиристаен апартамент за град София. За съжаление в България няма официални данни за на каква стойност минават сделките. Затова тук сме използвали статистиката от имотния портал, когато гледаме цяла София, това число и кварталите, където през периода цените почти не се дигнаха, Ботонец, Враждебна и така, т.е. това е извадка от цяла София. В някои части на София цените са се качили много повече от това, което виждате на квадрат, но когато говорим за средни цени, искаме да знаем цялостната посока на пазара на къде върви, нали, не трябва да гледаме конкретно даден район, а искаме да гледаме целият пазар в София, нали, какво се случва и трябва да гледаме все пак средни цени за имотите. 2017 година имаме някъде около 900 евро на квадрат цените, година по-късно те са зависимост от инфлацията, нали, ако искате да я видите. Тя и графата горе на инфлацията, така заедно с тези данни на средните цени. Ако се да гледате, горе-долу цените съвпадат с много голяма част и с самата крива на инфлацията, която е горе. Нали, затова съм ви сложил на една страница, за да може човек да си даде сметка колко е важна инфлацията, нали, в цените за недвижими имоти. Общата инфлация за периода реално е от 48,9% за 7 години. Толкова е прави. 7 години, който е периода, имаме почти 49% инфлация. Докато цените на имотите в 2 поредни години имаме ръст с 25% на цените на имотите. Това е 2021 спрямо 2020 и 2022 спрямо 2021. Виждате как цените скачат драстично и продължават да се качват нагоре. Тоест, ако вземем само средните цени на цяла София, искате да знаете на къде ще ходят цените, реално тук, от тази графика, може просто така да сложите една линия и ще си дадете сметка на къде и какъв ще е тренда на цените като цяло в София, защото най-вероятно няма да паднат. Нали? След това ще видим и какво вие ще кажете, нали? Ще споделите с вашите впечатления. Така, това нещо, тук направихме анализ какво се е случило, нали, с банковия сектор, как се развива банковия сектор, колко е била инфлацията. Сега нека видим какво се случва чисто към самите продажби, когато говорим за инвестиционно строителство. Тук влизаме в една графа стратегията за продажбите на имоти през 2012 година, която и до ден днешен я знаете.
Общо приемат схема на плащане 30-30-30-10 с напредване на етапите на строителство, т.е. 30 предварителен договор, 30, всяка 14, 30, всяка 15, 10, всяка 16. Като през тези периоди самите инвеститори, или по-скоро така ги наречем девелопери, тези, които движат целия инвестиционен процес и строителството на сградата, те са по-конкретно и по-правилно казани са девелопери, доколкото инвеститорите са всички хора, които инвестират някакви средства в даден проект. Може да сте вие като купувачи, ставате инвеститор, може да е банката, може да е самия девелопер да инвестира собствени средства, може да са други лица, т.е. тези, които инвестират кеш, пари, те са инвеститорите, а ние в България казваме на девелоперите инвеститори, което не е чак толкова правилно. Девелоперите са тия, които движат целият процес и след това правят продажбите. Преди стратегията беше такава да реално, щом се сложи оградата на имота, да стартират продажбите, може да няма още разрешение за строеж. И идеята на самия девелопер е била да 3 месеца след взимане на разрешение за строеж да бъде продадено 50% от цялото РЗП на сградата, защото той с тези средства реално стартира самото изграждане на сградата. След това предвиждането е било до 12 месеца след разрешение за строеж или около акт 14, вече 80% от цялото РЗП да бъде разпродадено. След което до 20-я месец или акт 15 се очаква 90% от наличните продажби да бъдат продадени и до реализирането на акт 16, края на втората година, да е била продадена цялата сграда. Това обаче до какво доведе? По време на двете години от много висока инфлация, 2021-2022, както добре знаете, много инвеститори качиха се цените, било то нямаха пари да довършат сградите, било искаха просто да спечелят много повече пари и това доведе до факта, че много от тях развалиха договори, много от тях актуализираха цени. Това реално се промени и самите инвеститори си взеха поука, че тази схема на плащане и тази схема на продажбите не е в техен интерес. Тоест, те бяха направили много грешна преценка на риска за самия инвестиционен процес, как трябва да се случва. И поради тази причина, така да се каже, си научиха урока, че не е в техен интерес да продават с 10% отстъпка при тази, да кажем, агресивна схема на плащане, защото в даден момент или могат да имат изпуснати ползи, т.е. да не спечелят толкова пари, колкото са предвидели, или евентуално могат да нямат пари да дозавършат обекта, или могат да се чувстват прецакани заради това, че не са успяли да изкарат достатъчно пари от даден проект, а някой спекулант или някой, който е купил на зелено, ще изкара парите или печалбата при самата продажба. Това нещо до какво доведе? Така анализирайки пазара, инфлацията, какво се случва за самите инвеститори, реално нещата се променят. И сега за да кажа с данни, къде знаем, че нещата се променят, това е следващия слайд, в който се вижда, че кредитите, ипотечните кредити в сектора от икономиката в България, които се занимават с недвижими имоти, реално до периода 22 година реално е бил на едни стандартни нива от 4 милиарда. Може сами да видите точно след високата инфлация 2022 как за период от само 2 години отиваме на над 5 милиарда и половина кредити. Тук говорим вече не за домакинствата, а говорим за фирми, които се занимават в сектора недвижими имоти, т.е. такива, които строят, имат друга дейност в сектора, теглят ипотечни кредити, т.е. обезпечени кредити банкови
а, и как този процент се дига. Така, това нещо до какво води? Нали? Защо тази промяна, както казах, след 2022 година прави така, че кредитите в сектор недвижими имоти се качват почти с 50%. От около 4 милиарда на почти, доближавайки се и вижда такъв тренд пиков нагоре, се е засилил към 6 милиарда лева, т.е. да се умножи с 50%, т.е. да добави повече от половината. Тоест 500 милиона лева нови кредити само за период под 6 месеца. Ако искаме да гледаме 2022, средата на 23-та, изведнъж стеглят, това са повече от 500 милиона лева. Изведнъж инвеститорите се сещат, че не е чак толкова лошо да се ползват ипотечни кредити. Това нещо до какво води? Нали, честно казано така в прости думи, до какво води това нещо? Схема на плащане 20 на 80. Това, което всички спекуланти все пак към днешна дата искат да намерят такава добра сделка. Схема на плащане 20 на 80, което дава по-малък риск за самите купувачи, но разбира се и по-високи цени. Първото нещо, защо? Първото нещо, разбира се, за всеки един купувач, когато риска е много по-малък, той е готов да плати премия, т.е. допълнителни средства, поради факта, че поема много по-малък риск в самата инвестиция, в парите, които дава на непознат инвеститор да му построи жилището, нали? И заради това нещо, щом риска е по-малко, е нормално да се плати някаква премия. Другото нещо е, че самия инвеститор, вместо да дава уния 10% отстъпка на зелено, той си казва, аз ако тегла бизнес кредит от сектор за недвижими имоти и така нататък, той ще е обезпечен към банката, ама на физическите лица, ако е 2% и половина, на мене като бизнес кредит ще ми вземат 5%. Аз ако струва 2 години ще ми трябват тия пари или част от тях. Тоест, на мене ще ми се оскъпи с 10%. Обаче да мислете се, че на инвеститора ще му се оскъпи с 10% не от продажната ваша цена, а от неговата себестойност на самата сграда. Тоест да кажем на един инвеститор хипотетично, ако той продава 1500 евро, на него себестойността му е 1000, той ще има едни допълнителни 10% оскъпяване върху неговите 1000, а не върху продажната цена, която все пак той търси, или от която продажна цена той предни години ще да ви направи 10% отстъпка, за да му финансирате вие самия строеж на сградата. Нали, тоест така сложени нещата. Идеята е, че за инвеститора излиза по-евтино да тегли банков ипотечен кредит, за да си построи сградата. И това реално за него все пак има някакъв разход, което само по себе си той или няма да даде вече като отстъпка, или реално поради факта, нали, че и за купувачите ще има много по-малък риск, т.е. стават вече два фактора, той може да каже, аз ще искам по-високи цени. Другото нещо, което е, когато самия инвеститор има финансирането, осигурено от банка, което дава още допълнителна сигурност на самия купувач, че е финансиран от банка, което следи целият процес на строителството. Допълнително към това, той вече няма такава нужда да бърза да си продава имотите толкова бързо, както беше преди. И реално какво прави? Той започва нов обект, до 3 месеца след разрешение за строеж, неговата цел е вече да продаде само 10% от наличните обекти. Защото той само му трябва няколко обекта да покаже пред банката, че има интерес за този проект, така че да му отпуснат вече по-сериозните суми за финансиране. До 12-я месец той гледа, има някаква таргет, едно строителство, една сграда, все пак, за да се предпази от други рискове, да кажем, ако се случи някаквато и да е финансова криза, той все пак трябва да си подсигурил някакви продажби и заради това си казва, аз до Акт 14 искам все пак едни 30% да имам сигурни клиенти,
които ще купат тук при мен, ще остават само 20% и той, щом стигне тази квота 30% от продадени до около Акт 14, дига допълнително цените. И т.е. той вече гледа максимална печалба. Та, която е този, който риск беше поел преди, по време на COVID, когато е висока инфлация, да претърпи загуби или да не си довърши сградата, или да няма пари да това нещо го направи, или да изгуби някаква голяма част от печалбата, той реално вече се е подсигурил от тия неща, защото има парите от банката, дава продажби, продажбите му върват по-доле поради факта, че иска много по-малко самоучастие и по-малък риск за клиентите в същото момент. И поради тази причина той иска една допълнителна премия за това нещо и дава още по-високи цени. И реално вече таргета му е до 20-я месец след разрешение за строеж да е продал някъде около 50% от наличните обекти и да за максимално висока печалба вече да даде повечето продажби между Акт 15 и Акт 16 да се случат. Нали, това е важно да се каже, че се променя самата структура на продажбите. Тук някой журналист такъв, който не си е направил труда, мога да излезе с едни такива гръмки изявления. Виждате ли, ето пазара, той се забавя в момента, няма вече толкова сделки, нали, преди тъмън инвеститор почва да продава, тъмън е сложил оградата, изведнъж е продал половината сграда, значи видиш ли пазара все едно влиза в някакъв застой или изстива и така нататък. Това са грешни заключения, защото човек е хубаво да си даде сметка, че се променя просто стратегията. Разберете, че има много инвеститори, които, нали, с Иван знаеме, които постъпват непрофесионално с ценообразуването на сградите си и било то има някои, които тръгват твърде високо, има други, които тръгват твърде ниско, нямат идея как да се образуват средни етажи, гледки, изгледи, кой апартамент е по-функционален, кой ще е по-труден за продажба и така нататък. И претърпяват някакви загуби, но много голяма част от тях, повярвайте ми, разбраха коя грешка не трябва да правят, че не трябва да продават на безценица и е хубаво все пак дадена фирма да има някаква история, за да може да покаже пред банката да получи по-лесно финансиране, защото това ще му доведе повече продажби на следващата сграда. Това е един фактор, който се вижда, че има инвеститори, които вече преди ако беше практика за всяка една нова сграда да се прави отделно дружество, което има някакъв по принцип идея за разпределение на риска, нали? Но повече и повече все пак строителни компании и девелопери почват да гледат повече за самата история на дружеството, което ще се дадат и защото това ще даде така една допълнителна сериозност при следващия проект и ще му помогне да изкара още повече пари. Това, което се наблюдаваше даже е, че някои компании, които към края на 23-та година, началото на 24-та година имаха готови сгради и в тия готови сгради им бяха останали няколко апартамента. Те вместо да гледат по-бързо да ги продадат тия апартаменти и да имат даже и някакви пари налични и така нататък, решиха да им дигнат допълнително цените на тези апартаменти, след което тези апартаменти да ги ипотекират в полза на някоя банка и с парите на банката да си финансират започването на строежа на нова сграда, вместо на зелено на копка да дават вместо на зелено на копка да почнат да дават едни много ниски цени и да правят по-апетитни нещата за инвестиция. И по този начин използваха готовите си имоти като обезпечение. Ако някой се явеше на по-високите цени, обявени от тях, желаещ все пак да го закупи този апартамент, само поради факта, че има вече Акт 16 този апартамент, те го продаваха
и си продължаваха, нали, нали, покриваха си тази част от ипотечния кредит, нали, и продължаваха, но по този начин с техни готови имоти, които са вече на АК 16, си обезпечиха финансирането за започване на инвестиционния процес в нова сграда. Така, това цялото нещо, ще го коментираме изобщо тази вечер, нали, този анализ, който правим. Първо трябва да знаете какво се случва и защо цените растат поради една или друга причина. Било то инфлация, било то смяна на стратегиите на самите инвеститори. И това само по себе си може да ви отговори на въпроса защо инвеститори, които сега започват да строят, на зелено, още не са почнали да копат, дават по-високи цени на зелено, отколкото на други сгради, които има в района и са почти готови. Тоест, един пример е тук на Каблешков, да кажем, близо до нашия офис, има една сграда, където се продава претак 15 на, да кажем, 2500 евро на зелено. Съжалявам, 2500 евро на сграда претак 15, т.е. в следващите 3-4 месеца, 6 максимум ще е готова с АК 16, отлично качество, отлична локация и така нататък. В съседство една сграда, която още не е взела разрешение за строеж, обявява продажбите и обявява продажби на 3000 евро на квадрат, че ще струва при схема на плащане 20 на 80. Те реално нямат желание още в първия месец тази сграда да я продадат. Затова цените са такива. Например, Uptown Square на BLD, те започват от сега да го продават. Проектът ще е готов след 6-7 години. Нали, той е много мащабен, много голям. Те от сега двустайните апартаменти са им на 220 000 евро. В Кръстова Вада, да кажем, е двустаен след АК 14, може да се намери на 150, 160 и така нататък. Защо ще искаш от сега? Тоест, те искат да имат някакви продажби, но те си гонат някаква цена, която ще е в бъдещето и по-скоро фокуса им е да продадат едни 10% от някакви имоти, отколкото да правят реално самите продажби, нали, които очакват да се случат. Тоест, като заключение на анализа, който заедно с вас направихме тази вечер, така обобщихме, имаме константен ръст на обемите на кредитите, имаме стабилен приръст на самите кредити, т.е. не е нещо, което видиш ли сега има някакъв страхотен бум. Имаме увеличен брой на кредитите за сектор недвижими имоти, т.е. това е нещо, което ни показва, че инвеститорите наистина залагат повече на банките към момента. Силно конкурентна среда в банковия сектор поддържа ниските лихви, ниските проценти, които се плащат. Има пропорционалност между цените на квадратен метър и отпуснатите кредити. И имаме благоприятни макроекономически фактори в държавата. Нали, това ми е заключението от магистърската теза като цяло. Там беше много по-задълбочен анализ за спестяванията на българите, колко са пораснали, нали, пак колко пари има в банковия сектор, как се финансират и така нататък. И това, което е най-на последно място, по-доброто планиране от страна на девелоперите. Така, това като допълнително заключение, до какво води, нали, в всекидневното ни работа и на мене и на Иван в търсенето на имоти или на добри сделки и така нататък. Нали, първо трябва да разберем, че всички тия неща, които се случват в промяната на стратегията и планирането от страна на девелоперите, те го правят това нещо с цел да спечелят повече пари. Тоест, нали, трудно ще мога да се каже, че цените ще паднат, при положение, че тия, които сега започват да строят, почват да мислят повече как ще изкарат повече пари. Другото нещо обаче от друга страна виждаме, че така ако се запазят нещата и банките ще продължат да финансират добре, защото са имат много по-голяма обезпеченост, т.е. няма да има някакъв стрес в
банковия сектор, което нали, това вие сами разбирате колкото повече пари се отпускат в икономиката, толкова повече цените растат. Нещо друго да ви напомня, че ако при в 1000 евро, да кажем, има 170 евро ДДС за държавата, 1000 евро на квадрат, тогава в 2000 евро на квадрат, нали, държавата си получи 2 пъти повече и ДДС. Тоест, нали, колкото повече растат цените, толкова повече отиде в държавата и държавата това и хареса, защото прибира едни милиарди в повече, поради факта, че са се покачили цените само от ДДС-то, да не говорим, нали, какъв ефект има след това и върху местен данък, такси, други неща и така нататък. Но като цяло виждаме, че нивата се запазват стабилни и това ни позволява да видиме каква е посоката, каква е тенденцията. Тоест, ние така работиме с Иван, когато трябва да правим някакво заключение какво ще се случва на пазара, не отваряме имот.bg да гледаме, видиш ли ти, я да видим сега в имот.bg някое частно лице дали си е качило цената на имота на 4000 евро на квадрат и видиш ли ти, ние да вземем някакво заключение, цените в България ще се качват, защото Иван иска 4000 евро на квадрат в някоя сграда. Трябва да се гледа нали, картинката малко по-отдалече, да разбереме какво се случва на пазара, за да знаем как да работиме. Разбира се, сами виждате, че когато инвеститора има финансирането, дава по-малко риск. Той не всеки инвеститор към момента е склонен все пак да пусне спекуланти в неговата сграда на 20 на 80. Тоест това, което виждаме при редица сделки, инвеститори казват да, ще пуснем 20 на 80, обаче не искаме точно спекуланти само да купуват и да продават много по-високо нали, в даден момент. Но и това на вас трябва да ви отвори очите, че първо, когато се правиха преди имотни сделки на 20 на 80, говоря през 2019-2020, тогава също се очаквало, че в дадените сгради, те все пак като стигнат към акт 14, те ще са на 80% продадени. Нали. Тук, когато се променя самия фокус на девелопера, да гледа много голяма част от имотите да се продават чак около акт 15, това в даден момент на много хора може да изиграе лоша шега, които си казват, аз сега ще купа на 20 на 80 начална фаза и в по-късен етап нали, ще продам много по-лесно, но най-вероятно ще е по-трудно от каквото е било преди. Затова нали, с Иван се стремиме сделките, които се опитваме да подготвяме, те да имат наистина икономически смисъл за инвеститорите, които ще инвестират заедно с нас, а не просто да ви рекламираме всяка втора сграда, видиш ли, който някой е решил да даде 10 на 90 или 20 на 80, защото повярвайте ми, не е навсякъде е така. Нали, ако гледате пазара или това, което сме си говорили с много от вас, в много големи обекти, където има се строят по 700, 800, 1000 апартамента на куп и така нататък. Когато решите да продавате, вие ще имате все пак и много конкуренция от други хора, които искат да правят това същото нещо като вас, така че не всяка, това, което искам да кажа, не всяка инвестиция 20 на 80 може да е печеливша за вас. Затова сме ние да подготвиме най-доброто решение за инвеститорите, които ще инвестират заедно с нас. Така, сега почвам да отговарям на въпросите. Нали, благодаря ви за вниманието и вече ще може да си говорим. Дигайте ръка, ако искате да се включите в дискусията, като ще ви дам думата. Нали? Ще може да си пуснете микрофона, за да коментираме заедно нещата. Така, Ива, какви са твоите прогнози относно цените, отпускането на кредитите и развитието на пазара след навлизане на евро?
въпрос след презентацията. Така, на Ива искам да отговоря следното. Така, най-вероятно това, което е нашето виждане, без да имаме магическата пръчка какво ще се случи, ами чисто на база неща, които могат да се видят от просто око. Това, което е моето лично мнение, е, че след навлизането на еврото ще има по-висока инфлация от стандартната. Аз това нещо съм го изживял 2021 година в Италия, когато се взе еврото. Сами разбирате, че само като почнем да кажем днеска кафето, ако струва 1 лев чаша кафе, то утре трябва да струва 53 стотинки или нека да видим едно. Ще трябва да е 51 стотинки. Представете си какви стотинки изведнъж ще трябва да почнат да се въртят в обращения. Тия 1 евроцент са доста малки. И всички магазинчета за кафе, дето си купуваме кафето всяка сутрин от 51 цента, където трябва да струват, изведнъж ще станат 55, ще станат 60. След 1-2 години кафето вече ще е 1 евро. Тоест, без да кажем какво ще се случи с останалите цени и така нататък, нещо, което, пример, обичам да давам, нали, много хора, дето си казват, те цените ще паднат като през 2008, даже и да дойде криза. Не е точно така, защото, нали, истината е такава, че през 2008 година един общ работник на строежа имаше много, се намираха лесно, беше 600 лева на месец надница за общ работник. Сега, ако питате всеки, който е инвеститор, общаците най-вероятно взимат между 2 и 2500, не тия да лепат плочки, нали, и така нататък, не тия да лепат фасадата и така, а тия да са общаците взимат 2000-2500 лева и са много трудни да се намират такива читави. Така че все пак работниците, които работят в сектора на движими имоти, те в края на работния ден искат да влезат в магазина да си купат всичките неща и на мене ми се иска някакви неща от днеска за утре изведнъж да паднат така с 50% като разходите, ама съжаление не го виждам по този начин. Така, я да видим Ванката, иска да каже нещо, ама той Ванката трябва да си анмютне микрофона, май само. Да. Ехо! Ей, Здравейте! привет. Искам да добавя някои неща. Това основно смисъл, което сега каза за еврото и за кръглянето. Баща ми беше търговец, смея да твърда цял живот. И човека нали, с ресторантьорство се занимаваше. И човека, примерно, му дигаха му безалкохолните. Дигнат му с 1 стотинка, дигнат му с 2 стотинки. Нали, разни такива неща и той ще накрая го закръгли, нали, смисъл, дигнат му 2-3 стотинки, той трябва да го закръгли на 10, нали. Смисъл, качва цената на клиента и не обичаше да го прави това нещо, но зорлем се случваше в един момент и това е хубав поинт, нали, смисъл, защото супер много ще удари стоките на дребно, нали, които купуват хората, защото това важи за всяка стока, нали, тая математика. Така, освен това, нали, все пак се очакват инфлационни процеси като влезе на еврото. Нали, не мисля, че има държава, която да не ги е претърпяла в един или друг размер. Така, сега, относно инвеститорите, нали, до тук проследихме какви решения са взимали и защо са ги взимали, на каква база са ги взимали тези решения. Сега, според мен, следващото решение, което ще вземат тези хора, е, че те изобщо няма да продават. Защо може да стане това нещо? Защото първо всички укрупняха. Тези, които са на пазара, особено в София, това са хора, които вече са натрупали едни сериозни капитали. Така, освен това, да намериш нов парцел, независимо, че имаш капитали, нали, да намериш нещо, което има смисъл в него и не трябва 10 години да го работиш, става все по-трудно. Така, освен това, имаше на времето, още като бях тинейджър, работех на Слънчев бряг и там имаше един пич, който дълго време беше работил в Щатите
и беше успял да се докопае до едни не чак толкова апетитни парцели, по-скоро близо до Несебър, и беше построил едни две малки сгради. И изобщо не му беше минало и през акъла да ги продава. Беше си ги построил, за да ги отдава под наем. И това е може би финалната стъпка, която нали, финалният извод и финалната стъпка, която ще предприемат инвеститорите. Аз бих го направил, ако съм на тяхно място. Защото в момента говорим с инвеститори, които новите проекти, които ще започват, те са започнали да ги работят, самите парцели, самите проекти са започнали да ги работят 2017-2019 година, когато започва на Жоро обсега от време, нали, която заема презентацията. Тоест, това какво значи? Че той, ако днес купи парцел и тръгне да го оправя този парцел, нали, най-вероятно може да му отнеме и 10 години да го оправи това нещо и да започне нов обект в София. Нали, защото парцелите повече са с проблеми. Отделно, нали, той самия процес на проектирания там на минаване през общини, какво ли не, той си е 2-3 години, ако ще е идеален парцел. Камо ли ако има някакви проблеми, които трябва да се оправят, защото администрацията, както знаем, е супер тромава. Тоест, какво се получава? Да кажем, че той има един обект, който сега ще стартира. Вече го е преборил да го стартира. Нали? Утре отваря строителна площадка и почва да строи. Този обект той ще го построи примерно за 2 години и половина ще го въведе в експлоатация. Следващия парцел, на който е успял да си сложи ръцете, примерно пак вчера го е направил, ще му трябват може би близо до 10 години да го започне този обект. Така, при положение, че те строят, т.е. на тях обекта им излиза на себестойност, нали, която е, разбирайте, много по-ниско от това, което виждаме като пазарна цена. Да не е наполовина. Да, това е стандартният марш на печалба на девелоперите. Въпроса на Алекс, аз след малко ще отговоря за него. Нали. Нещо само да спомена, нали, което много хора не си дават сметка как са нещата и ще му отговоря на Алекс след малко. Така, и той, ако успее, т.е. има едно прилично самоучастие, нали, в тази сграда. Ако успее да договори прилични условия с банката, нали, първо ще договори строителството, ще договори строителството, стига да успее да го договори така, че да не продава, което не е невъзможно. След това да обзаведе, имайки майсторите, имайки работната ръка, можейки да го направи това нещо, нали, той ще получи материали под себестойност, под това, което виждаме в магазините много по-надолу. Абсолютно всичко ще му излезе супер изгодно да я задържи тая сграда и в следващите въпросни години, които той работи по следващия си проект, нали, той ще може да отдава под наем и да изплаща и най-вероятно тази сграда си остане негова. Нали, това са нещата, които се правят по Европа, това са нещата, които се правят в Щати. Там хората търгуват с сгради. Нали. И тази сграда още в самото начало е станала собственост на някой цялата. Нали. Не е да е изкупувал после в процеса и аз да купа 1 и 2 апартамента и така нататък. Тук имаме един пример в Манастирски ливади има една много красива сграда на Манастирски ливади. Станара Резиденс се казва. Тук преди Ром Петрова, някой го знае, до Мол България. Нали, те построиха една сграда и втората сега си я строят, която е само за тях, с цел отдаване под наем ще бъде. Тоест, това е следващото нещо, да се окрупни пазара, колкото по-трудно става намирането на нови парцели за строителство. Те парцели има много, но тия, които стават за строителство, са изключително малко. Нали? Толкова повече смисъл ще има за тези девелопери, които са с много пари, да им да задържат имоти и да продължават да печелят. Сега, относно въпроса на Алекс... Аз всъщност говорих за друга сграда, Ясен, където живее. Това е на Манастирски ливади изток на Васил Стефанов. Има една сграда с туклички пак такава. Много приятна, много хубаво направена. Там собственика изкупува на някакви безумни цени. На Ясен му е правил безумни предложения да се изкупи, фактически инвеститора, да се изкупи сградата обратно и да си я има цялата и да си я отдава под наем. Да, абсолютно. Нали, което е показателно за това до какви изводи почват да стигат. Добре, това е в общи линии.
Добре, супер за включването. Сега на Алекс, какъв е стандартният марш на печалба на девелоперите? Тук е много, много трики целият процес, защото... Защо? А, по принцип, първо трябва да знаем за каква сграда говориме, чисто като качество, защото повярвайте ми, в самите строителни материали имам строителни материали и в зависимост от кой какво качество иска да достави на самите клиенти. А, и другото нещо е самия строително-инвестиционен процес, как се приема от самия инвеститор. През годините сме виждали инвеститори, дето намират си подизпълнители, обаче на тех договора да плати на подизпълнител е след свършена работа, защото си търси някакви бригади. И той реално, докато не му свърши работа, той не е платил никакви материали и нищо. И реално той, като стигне време за електрото, чак тогава вика тия с електрото и те му дават тегати цената. Много по-висока. И при тия инвеститори те не могат да имат точно планиране какви пари ще му излезе. Другите сериозните инвеститори, той си казва, аз ако имам 100 000 евро, ще купа 500 км кабели, си представям, които сега като ги взема на тази цена, ще са ми по-ефтини след 3 години, като почвам следващата сграда да строя и той инвестира в допълнителни пари. Тоест, много е важно даден инвеститор как се следи целият инвестиционен процес. Много пъти, много важно къде се намира. Ако си първи в квартала да строиш, ти трябва да правиш канализация и така нататък. Хората не си дават сметка, че един метър канализация, един линейен метър канализация струва някъде около 500 лева. Да се изкопа, т.е. да се направи разрешение за строеж. Да го изкопаш, да тръбите да положиш, еди какво си и накрая да го подариш, нали, това цялото нещо на общината или на ВиК дружеството или каквото и да е. Тоест, ти ако трябва да направиш 100 метра канализация за твоя блок, да ще правиш там да се заустиш към улицата, това стигни 50 000 лева. Нали, представете си, говорим само за канализация. Мога да е електро, трафопости, подстанции дали ще трябва да правиш, както коментирахме, нали, и така нататък. Подстанции ли ще трябва да правиш, трафопости ще трябва да дариш, улица ли ще трябва да изградиш, отводняване ли ще трябва да правиш, улично осветление дали ще трябва да направиш. Тоест, много са нещата да мога да си кажа. Иначе, много хора, защото се знае да кажем, че себестойността на строителството, да кажем, струва 800 евро. Самата себестойност на една хубава сграда, да кажем, южни райони, в момента е между 800 и 1000 евро. Обаче това е построяването на самата сграда, на квадратните метри, на вас ви го продават на 2000. Да, но след това имаме самия парцел, на който е построен този имот, да кажем, може да има някаква себестойност от 200, 300, 400 евро през РЗП-то. Тоест, нали, това става допълнително. И т.е. ако имаме ние 800 евро себестойност за строителство, имаме едни 300 евро за самия парцел, станаха 1100. Нали, това е някаква много груба сметка, която ви правя. Допълнително, като трябва да се дадат, като трябва да се изгради улица или ти тази улица отначало си е платил в парцел, после трябва да дариш на общината, трябва да направиш канал, улица, трафопост, трябва да купиш ТЕЦ, такова абонатна станция, нали, после на това да я подариш. И да кажем, имаш някакви още разходи през РЗП-то, да кажем 1300 да стигнем. На тия 1300, като сложиш ДДС, и те станаха изведнъж 1560. И като я продаде на 2000 евро на квадрат, реално той изкара от 3-400 евро на квадрат, така или 500. Зависи вече от много казус. Някой може да стига до 100% печалба, т.е. ако цялото нещо му струва 1000 евро на квадрат, на тебе ти я продаде за 2000 евро без ДДС, но всичко зависи всеки инвеститор как си бута инвестиционния процес. Ако някой инвеститор ето бута сграда за сграда, разбира се, ще му е много по-скъпо.
Има други инвеститори, които са и строителни компании. Себестойността на тях, разбира се, е много по-малка и много зависи какъв парцел и колко проблеми има в него да се оправи. Да, има ли други въпроси? Някой друг, ако иска да се включи? Твърди се, че българинът има ниско ниво на задлъжнялост. Това риск ли е сам по себе си да гоним средноевропейските нива, което да подклади цените на имотите? По принцип е така. Идеята е сега, ако трябва да сме честни, България няма мисленето американското, ако ще искаме да кажем, където те имат по 10 кредитни карти и имат по някакви хиляди долари задлъжнялост и те се трупат допълнително и така нататък. Нали, така че това бих казал, че е твърдение. Чисто като статистика, българина има много голяма също така процент, нали, ако се гледа официалната статистика, и от много голям процент собствени жилища и живеят в собствени жилища, защото много хора, които да кажем са в София, обаче по лична карта се водят в провинцията, при майка си и баща си, например, че живеят, те по официалната статистика на Националния статистически институт излиза, че живеят в собствени жилища и реално данните за задлъжнялост и други финансови, нали, неща, които определят дадени статистики, трябва да се разглеждат строго индивидуално, ако искаме да направим задълбочен анализ какво се случва. Това, което може да кажем е спокойно спрямо средноевропейските нива, е, че достъпността до жилищата за средната работна заплата в София, жилищата са много по-достъпни да се купи 1 квадратен метър от самото жилище спрямо Западна Европа. Има държави, ако не се лъжа, Дания или Швеция, 90% от хората живеят под наем, а само 10% от хората са в собствено жилище живеят. Също така една статистика. Берлин, да кажем, като данни, 3 фирми са собственички на 220 000 жилища и реално те определят самия пазар на какви ще са цените и колкото повече в България се укрупняват тези, които имат жилища, толкова по-малко жилища ще бъдат достъпни на пазара и цените ще се растат. Нещо много важно, което исках да кажа относно въпроса по-рано, относно какво ще се случи при навлизането в еврото. Много хора, които се занимават с недвижими имоти, не си дават сметка, че когато говорим за големи инвеститори, крупни инвеститори, банки, хедж фондове и пенсионни фондове, те в момента искат да инвестират в България, обаче много голям процент инвестиционни фондове имат разрешение да инвестират само в държави, които са в еврозоната. Тоест това какво означава? Че в момента, в който България ще влезне в еврозоната, ще се отвори един пазар, защото тук в момента има много добри маржове за печалба спрямо наемите. Изведнъж за всички тия банки, хедж фондове, европейски и световни, които имат авторизация обаче да търгуват само единствено в държави, където е в еврозоната, т.е. където евро е разплащателната валута, България ще вземе много голяма част. Т.е. представете си, дайте си сметка вие какво ще се случи на цените в София, конкретно, защото е това, което движи икономиката, когато се отвори пазара за многомилиардни хедж фондове, пенсионни фондове и така нататък, които имат авторизация да инвестират само в държави в еврозоната. Така че, нали, ще разберете, нали, по трудния начин колко ще се дигат още цените в България, когато така. Алекс дига ръка. Алекс, пусни си микрофона, включи си директно, задай си въпрос, ако имаш някакъв. Да, първо въпрос на базата на това, което ти каза. Ако влязат на пазара такива институционални инвеститори, това не би ли означавало, че
Да, може би цените за покупка биха се повишили, но не би ли увеличило предлагането на наеми, а също времено броя на хората няма да се увеличи, което пък би следвало да понижи наемите или поне доходността от наемите. Ами, не идеята, че те, нали, даже да дойдат такива инвеститори крупни, те няма как да увеличат изведнъж броя на жилищата в София. Тоест, те когато дойдат, ще тръгнат да купуват това, което има, това, което може да се купи. Нали, ще тръгнат, ако тръгнат да търсят застояли имоти по някакви панелки, които не се отдават под наем и са затворени, което се съмнявам, нали, такива фондове да инвестират в стари сгради. Реално те просто ще гледат след това да си управляват портфолиото по възможно най-добрия начин. Тоест, ако имат 100 апартамента, всичките 100 апартамента най-вероятно ще бъдат пуснати под наем, което мисля, че в момента за хората, които инвестират в недвижими имоти, не е като да ги заключват и да ги държат затворени, защото това няма никакъв икономически смисъл. И ако познавате някой такъв човек, кажете му да ми се обади, защото е безумно, нали, човек да губи 1000 левове, просто е така, защото не му се занимава. Нали. Така че на този въпрос наемите, търсенето, както го коментирахме и преди в групата, е безумно силно, т.е. има недостатък от жилища. С Иван миналата седмица бехме в дружба и така седим и гледаме една панелка, дето на една панелка всичките тераси беха така се наклонили и се чудиме само в кой момент ще падне. Мога да ви гарантирам, че на първата панелка, на която почнат да падат терасите, тук в България ще стане някаква истерия тотално. Какво ще се случва първо с тия панелки? И това ще се види, но тази сграда, тази панелка конкретно в дружба, едно ли се води Ванка, най-вероятно тия балкони на тия панели няма как да ги оправят, как са тръгнали да падат вече. И така и тя даже едната дограма така остъклена панелка, дограмата вече изкривена на една страна и дограмата държи горе на етаж. Дограмата, терасата, да. И повярвайте ми, когато почне да се случи нещо с тия панелки, тогава изведнъж новото строителство ще е крайно недостатъчно от това, което има в момента и ще стане по-трудно и с наемите. И тия инвеститори, нали, те когато почнат колкото повече почват да укрупняват и да купуват повече и повече, да имат по-голям пазарен дял, те самите ще дигат допълнително изкуствено, ще надуват балона за наемите и така. Плюс това има и друго нещо. Нали, наблюдаваме по развитите държави housing crisis. Какво ще рече това? Че има недостиг на, нали, с развитието на държавата се получава така, че има повече регулация, става се по-скъпо и в един момент става и неизгодно явно и за инвеститорите. Нали, има такъв проблем в Канада, има и в някои от щатите. Така, освен това, ако наблюдаваме, т.е. ако в Европа нещата продължават да протичат по същия начин, т.е. Европа, столиците, нали, и много техни големи градове стават все по-нетърпимо да се живее. Ако погледнете ръстовете на престъпност, ако погледнете нали, едно скъпо, едно опасно, в смисъл става все по-зле. Тук в България идва един момент, в който ние сме по-добре, защото сме по-зле. И за мен да, така се получава. И това ще доведе, това може да доведе до две неща. Първо да се много българи да почнат да се връщат, нали, защото ние сме сигурно двойно повече като население, но всичко е навънка. Ще започнат да се връщат. Второ, въпрос на време е самите чужденци да разберат, нали, колко е по-добре да живееш в България. Аз съм сигурен, че ако лондончани знаеха, че ако си продадат кутийките за дет струват милиони паундове сигурно в Лондон и могат да дойдат тук за едни 300 000 евро да си купат супер топ апартамент, нали, да си го обзаведат и с другите пари да живеят 6 живота, съм сигурен, че Лондон ще да опразнее за норматив. Нали. Но това са процеси, които, нали, стават с времето. Само прогноза е към момента.
въпреки че като гледам чуждестранни инфлуенсъри, аз не виждам някой да е бил тук и да не му е харесало. Не съм виждал такъв. Нали? Отделно, нали, ние дълго време работихме корпоративна среда с Жоро, значи няма чужденец, който да е дошъл тук, да е започнал работа и да не е останал тук. И тук да прави семейство и така нататък. Ние сами може да се види, нали, колко чужденци идват, нали, хората, които работят в корпоративна среда, знаят колко много чужденци идват в България да работят по една или друга причина и така, нали. Аз дет съм израснал в Италия, виждам повече и повече италианци, които идват тук, защото в Италия не може да се живее, чисто финансово и така нататък. Те затова и се продават някакви по 1 евро, не да им гледах статистика в Италия, такива имоти по 1 евро мога да си купиш, нали. Но това е друга тема, нали, да не задълбочавам. Алекс, кажи дали имаш друг въпрос? Първо, мерси за изчерпателен отговор и да, имам още поне 2 въпроса. Давай. Добре, първо по отношение на достъпността на жилищата, тази метрика не е ли базирана на други изкривени метрики, като официална цена на имоти на квадратен метър, които са базирани на данъчна оценка на имота или продажа? Не съм много добре запознат на практика с конкретни... Не, аз ще знам, разбрах този въпрос, дали това се дава на средна цена на пазарна цена на самите имоти, де всеки може да си я сметне самата достъпност. Ти самия може да си я сметнеш, имаш, как се казваш, този сайт е Ванка с статистиките за цял свят. Това е Numbeo. Numbeo. Някой от вас ползва ли го да направи една... Те дори, реално, Алекс, нека да кажем, че има част, която е сива икономика. Нали? Това е наясно при всички. Обаче тя не важи само за имотите. Тя важи за всички други, не са всички, но почти всички отрасли на икономиката. По един или друг начин са умешани в сивата икономика. Тоест, да кажем, доходите най-вероятно са по-високи от това, което излиза официално. Не най-вероятно със сигурност са по-високи от това, което излиза по статистика. Имотите от своя страна следва да са малко по-скъпи от това, което излиза по статистика. Ето ще ти дам пример, Алекс. Не знам дали виждаш екрана ми от сайта Numbeo. Виждам, да. Property Prices, да кажем. Можеш там, къде беше Property Prices, така, Property Prices, София, да кажем. И ти самия може да си кажеш дали тия данни, които са тук, да кажем, дали са реални, пазарни и така нататък. Тоест, ето го, in the City Center за София, го дават някъде около 3000 евро. Нали, това е в лева. Защото те в Numbeo сайта е 2 различни статистики в City Center и извън City Center, но сега не мога да кажем извън града, да кажем Париж или Виена или Белград, теди какво си. По-добре да гледаме центъра на града. Ти съгласен ли си, че да кажем в центъра на София цените са някакво около 3000 евро на квадрат? Нали, ако влезеш да търсиш, най-вероятно ще намериш повечето от нещата, ще са някакви такива. Всеки знае каква е средната заплата в София, нали, това може да се такова. И може да сложим Белград. Белград сигурно е. Да, Белград. Белград, например, така, казваме 7000 лева. Нали, Белград и София. И сами може да видите какви са цените в Белград, нали, и в София, колкото и да не им се вярва на хората. И т.е. тази статистика, когато, да кажем, от този сайт, цените за София са реалните, а не тези, които минават на данъчна оценка, нали, сам си даваш сметка, че тази калкулацията на достъпност може да си направи всеки един човек и от моите данни, които съм извадил за средните цени, също може да се направи такава статистика. Нали, когато говорим за средни цени за даден имот, са много по-достъпни спрямо цяла Европа. Някой, ако му е интересно, аз мога да му обобща, защо в Белград цените са по-високи от София, нали, но това мога да дискутираме в Дискорда, нали, да знаят, например, някои хора, ако ги интересува.
що в страна извън Европейски съюз, столица с по-високи от София цените. В този сайт, например, може да намериш доста интересни данни и средните цени на наемите са горе-долу се доближават около 1000-1100 лева, нали, в София. Извън София са някакво около 830, така че тук се качват така адекватни цени, за да се направи статистика. Ще е много интересно да обясниш защо в Белград са много по-високи цените, но добре, за тази метрика специално, според тебе има ли значение как се измерва и квадратния метър, защото тук се включват общи части, обща квадратура, докато в други държави може би смятат само светлата площ, използваемата. Да, това може да е някаква девиация. Нали? Трябва да се запознае, когато има два конкретни себестойности, но специално цената в София, нали? Ако трябва да го гледаме средно за цяла София, с всички панелки, ЕПК-та, старо строителство и така нататък, да кажем, при ново строителство застроена площ и обща площ, ако общите части стени 15% или 17%, все пак на фона на целия останал жилищен фонд, който има в София, те може би ще паднат на половина. Тоест, ако трябва, ще има някаква девиация, 7-10% най-вероятно. Да, извиняй. Исках да вметна, че за Германия съм сигурен, че се прави по същия начин. Имаш си общи части, имаш си точно на същия принцип се прави площообразуването. Сега, площообразуването, то се променя реално след старо строителство, време на комунистите, след това се променя и най-логичното нещо е, като са го правили тук, са гледали от чужбина, нали, от Западна Европа. Причината така структурират, нали, общите части, самата собственост в новите сгради е за да може хората да са собственици на цялата сграда. Нали, да няма неуредена собственост в една обща етажна собственост, така да кажем. За други държави не знам, не съм запознат. За Германия просто имаме близки, които живеят там и знам, че се прави по същия начин. Пак казвам, логиката показва същото площообразуване да е приложено и на много други места. Може би не навсякъде, може би пак не за всички сгради, нали, ако имат някакви по-стари правила, са имали един вид и така нататък. Но генерално това стои за тази идея. Мисля, че може да го проверим това сравнително лесно. Това може да го проверим, но друго нещо, че най-вероятно България трябва да се доближи до другите държави, защото ако искаме да говорим за недвижими имоти и оценяване на недвижими имоти, по принцип оценителите в България, те реално следват оценителна процедура, която са по международни стандарти по принцип за оценка на недвижими имоти. Нали, те когато минават изпита и така нататък, точно те трябва да покажат, че са запознати с международните стандарти за оценяване на недвижими имоти, които са, нали, международни, и това се прави по този начин, за да могат точно когато се вадат някакви статистически данни, да се следват някакви правила и по този начин, нали, много дадени инвеститори, които ще искат да инвестират в България, или български инвеститори, които ще искат да инвестират в чужбина, много по-лесно да могат да взимат някакви решения и поради тази причина се гледа да следват някакви правила и стандарти, за да може човек си направи сметката правилно. Така че мисля, че при положение, че достъпността, разликата е в пъти, мисля, че едни 10% даже да има някакво изкривяване на българските данни поради една причина или друга, мисля, че наистина не е определящ фактор. И другото нещо, което остава много важно за България, е самата норма на възвръщаемост, което е много положително, защото има много голямо търсене на апартаменти под наем. Добре, мерси за изчерпателния отговор. Да минаваме ли на следващия въпрос? Давай следващия въпрос. Давай, да. На мен ми се струва, че покачване движението на цените на имотите има най-висока корелация с
движението на средната работна заплата. Същевременно, нали, средната работна заплата расте много, но ръста на брутния вътрешен продукт е много по-нисък. Това устойчиво ли е във времето средната работна заплата да расте много повече от БВП-то и ако не, това не би ли означало и че в дългосрочен план ръста на цените на имотите ще е доста по-умерен? Чакай само аз да кажа. Давай ти си. От една гледна страна, нали, аз лично смятам, нали, това пак искам да кажа, че това е мое наблюдение, когато дигат минималната работна заплата в България, автоматично има инфлация. Първо, защото всички хора в държавния сектор автоматично, нали, които са били на минимална работна заплата, изведнъж почват да взимат повече пари. Другото нещо е, че всички хора, които се занимават с услуги, почистване, еди какво си и така нататък, в билата да работиш касиер, еди какво си на минимална работна заплата, като ти дигнат минималната работна заплата, нали, почваш да получаваш повече пари, обаче за самия работодател веднага стават повече разходи. Това нещо го наблюдахме когато преди 2 години, ако не се лъжат, по време на COVID, когато драстично дигнаха от 480 минималната работна заплата на 780, няма някой сектор, който да не си актуализира цените. Говориме поддръжка, общи части, чистота, еди какво си, офиси. Изведнъж всички сектори в България, които осигуряваха своите работници на минималната работна заплата, изведнъж си коригираха цените нагоре. И аз съм на мнение, това е лично мое мнение, не искам да спомена, че когато се дига минималната работна заплата, тя автоматично дига и средната, но това води до инфлация, защото в България просто няма регулатори да следят дадените компании как точно си ценообразуват и защо на единия работник, като се дигне с 50 лева осигуровките, що изведнъж крайната стока трябва да се дигне и тя трябва да поскъпне с 1 лев поради някаква причина. Това смятам, защото в България няма хубави регулатори, които да контролират тия неща и когато ще се продължава да се дига минималната работна заплата, според мен ще има допълнителна инфлация. Ти, Иван, какво искаш да кажеш? Има и нещо друго. Много дълго време България беше пълен рай за бизнесмена. Пълен рай за бизнесмена. Какво значи това нещо? Нали? За съжаление, това време го изкарахме в корпоративна среда, но това значи следното. Примерно по морето, какво се наблюдаваше? Плащаха се едни супер къси пари на хората, даже не се плащаше, нали? Имаше страшни извращения с персонала в целия хотелиерски бизнес на морето. В един момент обаче, нали, то беше преди няколко години това нещо, почнаха да закъсват за персонал. И в този момент започнаха да се наблюдават едни баснословни заплати, да се предлагат на готвачи, сервитьори, камериерки, каквото и да е, нали, само и само да могат да намерят персонал. Нали, независимо, че те винаги, нали, един бизнесмен винаги ще вие, аз не изкарвам достатъчно, аз така, аз горкия, нали, и така нататък. Това е много далече от истината в България. Тоест идва времето, в което персонала става кът, дойде вече това време в България и те щат неща трябва да нали, малко да преглътат по-малки печалби. В общи линии това е. Тоест не виждам заплаха за икономиката от това, че заплатата се вдига. Виждам не толкова богати бизнесмени от цялото нещо. Просто трябва да дадат своя fair share на хората, които работят за тях. Нали, крайно време е да го направят. Тоест не крайно време, те вече нямат избор, правят го. Да, и също така вече много бизнесмени. Здрасти, Люба, привет. Извинявай, здрасти. Понеже това е тема, с която специално с ръста на заплатите и с това какво се случва с икономиката,
е тема, която също много ме вълнува. Само за информация, това, аз не знам защо много се избягва да се говори, но както сме влезнали в Европейския съюз, влизаме с средна заплата 25% от средната за Европейския съюз и с производителност на труда 25% от средния за Европейския съюз. В дълги години се гордехме с това, че тук сме рай за, както каза Ванката, сме за бизнеса с ниски заплати, ниска цена на труда. Кому беше нужно? Абсолютно не е нужно това. Просто се държаха насилствено за мен хората на ниски възнаграждения. В момента средната заплата е на около 35-40% от средната за Европа, а в същото време производителността на труда е някъде около 70% от средното за Европа. Тоест има едни 30%, които по пътя на този растеж бизнесмените в кавички са забравили да възнаградят труда на работещите. И сега, когато държавата, според мен, искам да поправя тук Жорката, от 2017 година започна качването, постепенно за 4 години с по там 50-60-70 лева. Това беше принудена държавата да го прави, защото в един момент се оказа, че няма как хората да продължат живота си по този начин. Да, извиняй, не ме разбери погрешно. Това се вижда, понеже искам да го вържи с графиките, които ти показа. Ръстовете, които ти показваш от 2017 нагоре, част от тях се дължат именно на това, че инфлацията също частично, но не изцяло само заради това. Тези ръстове са и част от това нещо. И за това смятам, че и отговора на Алекс искам да кажа, това, че се дигат заплатите сега, изпреварващо производителността на труда, е за сметка на пропуснатите онези ползи, които е трябвало и онези средства, които работодателите едно време е трябвало да платят на хората си, но те си ги прибрали, за да могат да си скарат ламборджинитата, бентлитата и всякакви други скапани коли, а пък хората да седат на ниските заплати. Освен това, последно само, пак се спекулира основно с това, че в държавния сектор се качват заплатите повече, отколкото в частния сектор. Отново, абсолютно манипулативно е това като твърдение. София е пример, който е извън статистиката, но в София, ако се погледнат данните за това колко хора, какво е образованието на работещите хора, 70% от хората, работещи в София, са с висше и по-високо образование. И заради това тук заплатата на хората, които са извън държавния сектор, е по-висока средната, отколкото в държавния сектор. В другите области на страната обаче, като пренебрегвам факта за силата икономика, особено извън София, в по-малките населени места и картелизирането и натискането на работната ръка и неплащането на заплати, но в останалата част от страната, вчера излезнах онзи ден данни, че средната заплата в държавния сектор била по-висока от средната в частния. Да бе, то е така, обаче като се погледне образованието в тези области и се вижда, че всъщност хората с висше образование са около 30%. Останалите 70% са нискограмотни хора. И естествено нискограмотните хора няма как да получават високи заплати, а пък в същото време тия 30%, които са хора с образование, те работят в държавния сектор. Ама това са учителите, докторите, пожарникарите,
общинската смисъл администрация, всички областните. Нали, да, така че тези неща е крайно време да се регулират, да се дойдат на мястото и мисля, че колкото и да този Асен Василев да не ми е любимия министър на финансите, мисля, че и въпреки, че това сега в момента го плюват за всичко, виновен в последните 4 години, той за последните 4 години е бил на власт 18 месеца, ама както и да е. Това, което той направи в последните 4 години, според мен е в правилна посока. Не, аз това, което исках да кажа от тебе, нали, не ме разбирай погрешно, аз не съм против дигане на минималната работна заплата, даже напротив, мисля, че още трябва да дигнат. Просто казах мое мнение, че когато се дига минималната работна заплата, има инфлация. Когато има инфлация... Това е неизбежно. Да, т.е. когато има инфлация, правете си сметка какви ще са цените на имотите. Нали? Ние тук говорим за имоти и какво се случва като цяло, но да, и ти това, което каза преди малко. Последните няколко години имаше много висок ръст на минималната работна заплата. Това доведе до допълнителна инфлация там по време на кризите и така нататък, което доведе все пак до допълнително дигане на цените на имотите, защото е така. В смисъл, имотите следват инфлацията и това мисля, че всички сме... В същото време, това може също да се види лесно в Евростат. Брутният вътрешен продукт на България в годините назад, примерно до преди 21 и 22 година, се движи с едни темпове от 4, 5, 6%. 2021 година, след COVID-ната година, 22 година ръста ни е около 20 милиарда, което е повече от 15. Ало. Ало. Нещо, Любо, изгубихте. Не успявам да те чувам. Сигурно си нещо ти е прекъснала връзката. И, Ванка, чуваш ли ме? Аз те чувам, да. Да, чува се просто ли е прекъснала нещо връзката, но нещо Любо... Те ми прийти и Любо и Алекс. Тук, Да, ето го Алекс. Да, нещо прекъсна за присъедини. секунда. Да, сега го чакаме само Любо да не си помисли, че сме го... че сме го мютнали. Доста добра дискусия се получи. Да, това беше идеята, нали? Да видим като цяло какво се случва, така че всеки да пакам. Това беше идеята, всеки да... Любо, чуваш ли ни? Любо, ако се включи. Това беше идеята, нали? Стане дискусия, нали, други хора. Такова ти, Алекс, имаш и други въпроси? Много се радвам, така че активно задаваш някакви неща и добавяш тон на дискусията. Интересно ми е за Гърция. Вече от доста време са в еврозоната, а пък доколкото чувам, нашите цени на имотите догонват техните. Те по-скоро Интересно техните ми е падат. доколко техните не се ли увеличават? Поне метриките, които аз съм гледал, че от 2018 са все нагоре. Аз мисля, че в Атина специално имат драма. И то на база престъпност и такива работи. Точно това, което имах преди. Сега, има и преди, че гърците са особен случай. Гърците се такова, те се нафалираха веднъж. То при тях икономически беше брутално. В смисъл, те се направиха там една финансова каша, която няма... Аз, нали, там финансист трябва да обяснява какво точно се случва, но моето разбиране е, нали, едни зверски пари се теглат, едно правителство... Така социална политика, където продължава да защитава едно правителство
и изглежда чудесно в очите на хората, едни заплати, едни неща, едно леле майко, колко готино и после мял, нали, защото всъщност това не е обезпечено, нали, смисъл не е... Някой трябва да плати сметката накрая. Да, някой трябва да плати сметката и няма кой. Реално то не отговаря на... Нали, защото едни пари, те са взети и едва ли не са раздадени, нали, вместо да са по правилния начин да са движени. Ако трябва да сме честни, мене ме е страх, нали, с влизането на еврото и падането на борда. Нали, за мен това е най-голямата опасност. Да не направят нещо такова. Нали, да не се набълбукат, т.е. да набълбукат държавата, не те, с някакви зверски суми и после неприятности, нали, смисъл, после олеле. И така. То затова имаше даже едни дискусии, когато се говореше, ако България приеме еврото, при какъв курс ще се приеме еврото, защото какво се оказа, че по време на COVID, когато Европейската банка напечата супер много пари, да ги почне да ги раздава там, отначало давах кредити без лихва, на 0% лихва и така нататък. В един момент се оказа, че Българската банка няма право да печата нови пари, защото има валутен борд, а европейците продължават да печатат. И човек, ако се замисли, те по този начин стимулират техната икономика да направят повече БВП и така нататък, обаче българската икономика, тя продължава да си държи същото количество пари, които има и тя не може чак така лесно да ги раздава. И в даден момент се оказва, че нали, имаше такива изказвания на финансисти, чак европейците като са напечатили пари, а България не е напечатала пари, българския лев, той реално се е засилил спрямо еврото и все едно един лев вече не трябва да струва 1 евро да е лев и 99, а реално 1 евро трябва да струва повече, защото самото евро трябва да се обесценило спрямо българския лев. И затова имаше така едни дискусии, че това не е помогнало на българската икономика да все едно да продължава с растежа и така нататък, защото няма достъп все едно до такива допълнителни пари, които могат да ползват. И това е само вмятане, което бях гледал такава дискусия относно факта, че българския лев е станал по-силен спрямо еврото, защото еврото са напечатали много пари. Нали? Но това европейците не искат да го признаят, защото нали, тогава българите няма пък да искат еврото да вземат и така нататък. Доста силни аргументи. Добре. Любо, успяваш ли да ни чуеш? Да кажеш все пак презентацията дали е показала добри данни? Не, Любо, нещо не е такова. Аз в интерес аз в началото не знам, нещо направих и ме изхвърли и след това не можах някакво време да се присъединя обратно. Добре, някои от другите гости, дали има въпроси? Чувате ли ме сега? Сега те чуваме, да знаеш, че не сме те изгонили, нещо стана с твоята връзка и падна. Не, тук съм и ви чувам чудесно. Не, защото докато говореше, прекъсна и излезе и от чата, нали, за малко и след това... За малко се върнах, да. Okay. Тук за това, което каза за обезценяването на лева спрямо еврото или обратното, няма как да се случи това, защото ние сме вързани към еврото. И ако еврото расте и нашата цена. Т.е. на лева, успоредно с еврото. Ако еврото пада и нашата цена. Другите, това за печатането, да, ние нямахме право да печатаме, защото сме в борд. И колкото ни е резерва, толкова пари можем да имаме в обращение. Обаче, този план за възстановяване и устойчивост, за който ни се полагаха някакви пари, които може би не знам дали ще дойдат. Една част също дойдоха, друга няма да дойдат, защото няма да бъдат изпълнени условията, които сме си дали сами ние и т.е. няма да си ги изпълним. Това е най-хубавата ни част.
Но във връзка с това и с предишното с ръста, който имаше икономиката. Колкото и да не ми е симпатичен този хипнотизиращия, въпрос на преразпределение на приоритети. И ако парите се разпределят така, че да носят ръст в икономиката, а не просто да се пращат в посоки, от които могат да се откраднат, се вижда, че ръста може да бъде двуцифрено число. Всички сме съгласни, да, но за съжаление, дай да не го обръщаме на политическа дискусия, защото... Далеч не искам изобщо да се занимавам с политика, казвам неща, които са от статистиката, неща, които са видими, ако човек се поинтересува, може да ги види и да ги изкара. Лошото е, че политиците и те, които ни говорят по телевизора за финанси, те от незнание или от неискане да кажат наистина какво е състоянието, само за да манипулират общественото мнение, говорят някакви вредени кипели, които супер много. Абсолютно съм съгласен с тебе. По принцип има ли желание, има как да стане. То това е и показването, нали, че и в Столична община нещата не се случват както се иска точно на гражданите, но ще видим. Дано стане по някои неща да се оправят и така нататък. Да не говорим отново за цените на жилищата. Ако затегнат регулацията на Столичен общински съвет и променят с новия общ устройствен план, който се прави за град София, променят закона, нали, за строителството и сложат много по-големи ограничения за сградите, които се строят в София и намалят параметрите за застрояване, това допълнително ще дигне цените в София. Това е наше мнение. Другото нещо, което е, все пак сградите почнаха да изискват да имат и по-добри данни за достъпност, т.е. по-широки коридори, по-широки общи части за хора, нали, в неравностойно положение, което и това прави апартаментите по-големи, с повече общи части, което автоматично дига и самата цена на върху реалната площ, която се използва. И така. Добре, хора, ако нямате други въпроси, на които да ви отговоря, ще си продължим дискусиите в Дискорда. Имаме идеи с Иван тук за следващите теми, така доста интересни. Надявам се и тази да ви е била така интересна. И това е. Чуваме се. Последни въпроси, ако има някой да казва. На мен ми беше интересна презентацията ти. Ще ми е интересно да видя целият труд, защото моята магистратура е банково дело и по-специално точно лихвите и определението на лихвите и кредитите, кредитирането като цяло. И затова ми беше основно интересно какво... Да, аз казах от началото, Любо, ти още не се беше джойнал, че, нали, аз днеска, защото, нали, цялата теза е доста голяма, но, нали, днеска спрях главно върху самия анализ, нали, на кои данни сме се базирали да погледнем нещата, да анализираме и конкретно какво се случва върху пазара. И така, иначе с удоволствие ще споделя с тебе, ако може да ти от полза на цялата работа, да я разгледаш с удоволствие. Любо, би се до офиса веднъж, да пием по едно кафе. Само да намеря време, че напоследък съм много зает. Той да се върне от спа центрове, с тия почивки не мога да такова. Извинявайте, на запис ще го има ли, защото аз се включих много късно? Детали ще го пуснем на запис след няколко дена. Да, ще го има. Гледаме сега да качваме повечето наши неща на запис. Така ще го има и ще мога да го гледаш. След това, ако имаш каквито и да било въпроси от Дискорда, питай без проблеми. Ако ти скочи нещо,
по темата ще отговаряме без Благодаря. проблем. Много е полезно. Аз живея в Англия и повечето време. И обаче, нали, всеки си има някакви мисли да се върне един ден. Така, Цветане, идвай си. Да. Нещата Супер. са много по-добре, отколкото когато дойдох и така. И затова заинтересувам живо по темата и от вас се научават, ама наистина стойностни неща, нали? Защото повечето говорят, така, кой какво чул, казал, комшията рекал, нали? От вас се научават наистина полезни неща. Ние затова го правим това нещо и е така да дадем дума на хората, защото по-добре човек да е информиран правилно и да знае малко, но да го черпи от източника. Надяваме се, ние сме правилния източник, Да. нали? За всички е по-добре, когато... Да, но ти си един от тия примери, които ги споменаваме в нашите видеа, че хора се замислят от чужбина да се върнат в България. Аз съм един такъв пример, който съм се върнал вече преди 12 години. Така че, нали, и съм намерил повече смисъл тук в България. Така че, мисля, че и други хора, ако се върнат в България, може да се справят добре. И те всички по-добре, избераха отколкото вече, сега е чужбина. време да се връщат хората и това е. Какво да правим? Ми благодаря, ще гледам. Да. По въпроса гледахме в един подкаст, един инвеститор каза, че в Евростат е намерил данни, че миграцията е положителна в България за последната година. Да, аз го четох. Не мисля, знам, че... не съм успял да го проверя това нещо, но преди 15 дена. Да, че прочетох, не, може би повече от месец, прочетох, че е изравнена и това е статистиката за миналата година. Да. И с тая вече фактически за 23-та, а за 24-та най-вероятно ще бъде отгоре. По принцип има едно твърдение, нали, което се казва, че когато, да кажем, България съпоставяме с една европейска друга държава или където може да се правят повече пари, ако разликата между двете места е по-малко от 30%, т.е. хората имат тенденция да почнат да се връщат, т.е. България, ако взимаш 1000 евро, в чужбина ще взимаш 1300, най-вероятно няма да напуснеш, защото разликата не е чак толкова голяма, защото в Европа пък ще имаш и повече разходи, нали, и така нататък. Да, и плюс това в България са ти роднини, хората и така нататък. Аз го наблюдавах на живо това, поляците тук, когато им падна самолета там на Качински, нали, президента, който им стана, мисля, че беше Качински, той се изпъна по телевизора и каза: хора, аз ще направя всичко възможно да се приберете. Всеки поляк да си се прибере в родината. И наистина така поизправиха си държавата и те започнаха да се прибират леко по леко, са си повечето обратно. Доста голям отлив тук имаше, нали, в се вика на всяка улица по 4-5 полски къщи, докато сега почти няма. След като условията там са им добри, наблюдаваме от нашите българи доста се върнаха. Аз точно онзи ден гледах едно интервю с един българин, който е живял в Англия, работил като шпакловчик, нали, строител и се връща в България и му взимаха интервю тук в един магазин, който е в нашата бизнес града, които се занимават с обучение точно за такива майстори и така нататък и продават оборудване и той каза, че се връща в България да работи и вече тук ще си работи същото нещо, защото има доста работа, така че... Аз наблюдавам при нас са няколко фабрики, нали? Повечето с които са по фабриките. И тук доста се дигнаха цени, наеми, абсолютно всичко и вече разликата не е чак толкова голяма. Аз управлявам къщи под наем, нали, даваме. Обаче, нали, виждам си наемателите, доста голяма част от тях се прибраха и не се връщат. Оправят се в България, след като горе-долу си е народният израз е наделял на масрафа, нали, купил си, има си някакво жилище, купил си кола, някакви заеми, направил едно спестяване да има някой лев и се прибират. Но финансово повечето си наистина са неграмотни. Той не, че аз съм много грамотен, нали, смисъл от известно време се старая да се украмотяваме, защото... Супер, това
Звучи обещаващо, нали, за България, че се върнат повече хора. Повече хора ще могат да правим повече хубави неща, но ето и още едно затвърдение, нали, за това, че повече хора ще се връщат в България, ще има повече търсене на имоти, така че пак Абсолютно сте стигаме до прави, че там. разликата, когато не е толкова голяма, фрапираща, както беше, всеки предпочита да си е в къщи, да си е в България. Точно. Да. И да не кажем, нали, единия фактор, че все пак в България живота е много по-спокоен. Там от западен Лондон ни беше, източен ни беше, дето не ти си излиза вечер, както се казва. Не, чак толкова страшно, обаче. Да, то всяка държава е различна. Цветане, ти си българин, в смисъл. Не мога да се оплашиш от някакви неща. Не е толкова страшно, ама хората там горките не са. Те няма къде да отидат. Да. Така е. Супер, ще пуснем значи Цветане запис утре или други ден ще го качиме, ще мога да го гледате. Задавайте наистина въпроси в Discord канала, ние се радваме да отговаряме по всяко време и да помагаме. С каквото можем, каквито въпроси имате и споделяйте най-вече вашия опит. С каквото се занимавате, с каквото не се занимавате, какви са вашите виждания като цяло, даже и в чужбина, как са нещата. Защото това може да помогне на други хора, както ние се опитваме да помогнем. Това може да помогне, нали, на други хора да знаят какво се случва. Нали, това е идеята. Благодаря. Чуваме се и аз следа с интерес какво се случва и приятна вечер и на вас. Мерси, подобно. Благодаря на Галабина, че се включихте и ако имате въпроси, задавайте в Дискорда, ще се чуем отново. Скоро ще има още по-интересна тема, която ще направим като дискусия пак с Ванката. Приятна вечер на всички. Айде, лек. Чао. Чао.